Една много бърза, вкусна рецепта. Всъщност не знам колко е бърза. Какво е това? Картофено пюре. Картофено пюре. И тук в купата имаме Моркови. И маслини. Правки, брашно. И бак пулвер. и бак пулвер. Така. Ще забъркаме. Соленки. Соленки. Супер. Приготвяйте си картофи, моркови, маслини и брашно с малко любими подправки. Бъркате и после рок-н-рол. После нарязваме, както ние кеф, каквито форми си искаме. И в тавата. С една хартия за печене, за да не ползваме мазнина. Чиста работа. Айде, действайте. И мятаме във фурната. Предварително загрята на 200 градуса, докато се зачервят. 15 на минути по-късно. Да видим. Мили мои, и това е. Една доста вкусна рецептичка. Да облажите малко вкусовите рецептори. Айде, честита нова година!